Гледай, Дарина. Хайде да се обърнеш насам. Ето, вземи и това моето момиче. Това също е за теб. Гледай. Ето и това е за теб. Обърни се сега към камерите да видят. През 2012 година в Монтана отвори врати център, който дава информация за европейските фондове, за дейностите, които могат да се финансират чрез оперативните програми, за условията, на които трябва да отговарят кандидатите и за документите, които са им необходими, за да разработят проект или бизнес идея. В информационния център безработни младежи и граждани могат да научат как да се включат в курсове за обучение, преквалификация или платен стаж. Центърът работи на територията на цялата област и от неговите услуги могат да се възползват фирми, администрации, неправителствени организации и всеки, който има интерес към европейското финансиране. Областен информационен център е един от многото проекти на община Монтана, финансиран по оперативна програма Техническа помощ. Вече една година местните администрации, неправителствените организации, гражданите и фирмите получават експертна информация. Информация за кохезионната политика, оперативните програми и възможностите за разработване на проекти. Предоставяме информация по телефона, по електронната поща и на място в офиса, където има свободен достъп до интернет и богата база от данни, брошури и справочници. Организираме информационни срещи във всички общини от област Монтана, провеждаме работни срещи и семинари с националните и регионални медии. Областен информационен център Монтана е част от мрежата от 28 информационни центъра, които предоставят информация за оперативните програми, еврофондовете и политиката на сближаване на Европейския съюз в България. През първата година от своята дейност експертите от Областен информационен център Монтана участваха като партньори в 3 публични събития и организираха 33 информационни и работни срещи в общините от областта. Над 500 представители на фирми, читалища, общини, училища и граждани са участвали в информационните семинари. Над 350 са получените въпроси, свързани с дейностите, които могат да се изпълняват по дадена схема, както и коя програма е най-подходяща за конкретният кандидат. Най-много са въпросите за проект енергийно обновяване на българските домове. Чрез него собственици на многофамилни сгради на най-малко 3 етажа и с поне 6 обособени жилища могат да получат до 50% безвъзмездна финансова помощ за саниране. Най-атрактивни за бизнеса от област Монтана се оказаха част от схемите на оперативна програма „Развитие на човешките ресурси“. Те дават възможност да се наемат безработни младежи, да се намалят транспортните разходи за пътуващите до работното място и да се подобрят здравословните и безопасни условия на труд. Тази схема Ново начало е насочена към млади хора до 29 години, които имат завършено средно или висше образование, но не трябва да имат стаж по специалността. Центрове като този в Монтана са открити във всички областни градове на страната. Целта е всеки гражданин да получи бърза, точна и експресна информация и да му бъдат обяснени всички възможности за използването на европейското финансиране. През първата година над 80 експерти от всички центрове организираха поредица от информационни и работни семинари. Срещи с организации и граждани участваха във форуми и дискусии на регионално и национално ниво и разказаха за успешно изпълнени проекти.